трябва да си напълни и... не знам. Ай! Той иска да ни убие. Метеори! Метеори! Махай се, моля ти се, махай се! Махай! Бей от тука, моля те, бегай! Бегай! Не! Е трудно. Да! Не! Махайте се, бе! Не, бе! Махайте се! Да! Махайте се! Марш! Махай се, моля! Ей, победих! Аз мислих, че загубих. Следващата игра – пица. Не. Вземи си бързо едно. Почва, бе. Аз два с тези. Да, знам ги. Ей! Без да падаш, окей? Там има много пици. Пица! Иш, тихо! Никой не беше. 8, 7, 6. Загубих. Махайте се. Ама колко долара ще спечелим поне? Не толкова лошо. Така ли? Какво стана? Ето там има много неща. Ай! Парички, диаманти и някаква буза. Паричките ни трябва, благодаря. И диамантите също. Благодаря. Да си запазиме неща. Трябва да продължим да играем. Едната игра. Като Flappy Bird. Falcon XD. Може да смениш скина. Какво е? Може да смениш скина. Ето. По-добре е жълто. Жълто. Да. Жълто си е хубаво. Няма батерия. Добре, ще се видиме по-късно. Айде. Ще се видим по-късно. Чао.